В Кърджали сме да регистрираме листата на коалиция Център Свобода и достоинство. Това ще бъдат хора, които са символи на промяната, хора, които биха дали всичко за свободата и които са достойни хора. Сме свидетели на огромното недоволство, 23 години преход и как партиите, които са парцелирали като монополи обществено-икономическия живот, дори бита на хората и се опитват пак чрез контрол, чрез натиск да напълнят избирателните си урни и да подменят истинските нужди и потребности на хората с своите лични на една шепа хора, които са незаменими на ръководни позиции. Ние ще участваме в този процес много активно. Започнахме преди повече от година и половина. Вече сме самостоятелна партия, която ще бъде една от успешните партии за напред и която ще участва в промяната на процесите за добро. Нас не ни интересува толкова опонент. Нас ни интересува единствено нуждите, гласа на избирателите, на българските граждани. Така че като най-новата партия в България, която влиза в една силна коалиция с колегите в НДСВ, коалицията се казва Център, Свобода и достоинство, нашата цел е да говорим това, което мислим и да правим това, което говорим в интерес на всички български граждани. Така че, ако някой вижда в наше лице противник, ако някой се притеснява, това е негов проблем, не е наш. Всъщност най-големият наш противник ще бъде мисленето, който не е с нас, е против нас. За нас най-големият противник ще бъде подмяната и лъжата в политиката, защото представителство, което имаха гражданите в Кърджалийски избирателен район, народните представители не бяха функция на своите гласоподаватели, а бяха функция на хората в сараите. Хората, които си построиха сараите и днес нямат лицето и морала да излезат пред медията, пред обществото, защото имат много големи черни петна върху имената си. Изключително голям е прикрития, натиск, индивидуален върху наши кандидати, върху наши симпатизанти и доброволци. Това не е само в Кърджалийски регион, където властта е тотална. Говоря и в икономически аспект, административен, в политически, партиен. Това се среща и в други региони, като Търговище. Но, пак казвам, това не може да ни спре. Ние сме нова партия, която от тук нататък като коалиция ще поженем успех. Ние не целим 1, 2, 5, 10. За нас е важен всеки глас подкрепа и се надявам, че ще бъдем достойни за всеки един глас. Теб ли да те снимаме? Лидера няма лидер. Не знам аз. Аз не... Не чу.